Приятели, аз съм Heaven Bull Gaming и тук сме Lenovo BG. Да. Днес сега ми кажи ми на скупа цялото първи епизод. Да. Който може да има втори епизод. Сега да сте къснахме две сканите на къстане клипа. Да. И се връщаме много отдам. И ще отивам при дивите прасета. Къде са... Чакай сега. Ползвам клипа да кажа нещо. Днеска се върнахме от едно място по-рано, защото имахме работа. Да, е работа. Трябваше да купуваме едни камери там за компютъра, защото може някой ден от него да снимаме. Ако чувате той нещо, аз пия директно кола. Да. Някаква хайто тук пак лай. Те с хайти. Да, сега не лаят. Мръсниката. Така се трува към Тимонов, нали? Да, направо е към Тунов. Малко смисъл. Да, навръщане ще ви кажем, ако искате. А гледайте клипа до края, откъде сме. Да, като найти. Да. Който идва, може да се срещнем с него, ако не е фен. Да. На то скрипче има ли интро? Да. Сложим интрото. Ние с Мер Гейминг направихме какво, ама не знам докъде го свършихме. Сигурно да е там някъде му. Скъпо на Мер Гейминг му падаше батерията на неговия телефон. Ама аз как да го спрем да от неговия батерия компания. Тя е един път спряхме. Тя хора ще има, ако има хора, няма да може да отидем до края, но ще вкарим нашето. Малко и надалечко. Само да няма той овджи. Да. Да не видят, но те ще се стръгват. Те трябва да се тръгнали, защото те прасета да слагат храна и ще тръгват. Да. Ще сложат малко вода и тръгват. И после ги проверяват дали са се нахранили. Само да не дойдеш към тук. Аз с Мер Гейминг спускахме клипа и тук. Изведнъж някаква кола ще да нафани, да на откранни. Скахме тук и се върнем тук към прасета и се навалим. Само да нещо на рибачия там фана за той. Не успяхме тях да... И хора да ви кажем, може да правим фен среща. Ако искате, пишете в коментарите, аз ще ви кажа. Да, пишете и на двама ни, за да е по-лесно, ако са много коментари. Да ги разделите и на двама ни по-равно. Да, ако искате фен среща, може да, който иска да ни е фен, да дойде. Да. Ще направим фен срещата, ще пуснем клипа. Ще се подписваме, ще подаряваме неща и ще идем. Да, такива неща. Аз съм със всеки сега тук. За другата година, ако завали сняг. Ако стане много година, може да направя някакъв клип да купим ни пиратски гарни. Да. И хубави пиратки, но са така и новите региони ще ги видим. Да, и ще купим бомбата, нали? Да, и тук ще фаляме. Ей тук, където на нашето място, където си. Да, ще се скрием. Някъде ще се скрием, да няма фанат тия сковджи. Ще мисля, че гарни с пушки. Да. Какви? Сире беге, не знам дали ще идва. Може да не идва, нали? Да. Фен срещата ще решим къде да е. Някъде наблизо. Неговия канал е беше... Той няма сега телефон, но ще, ама той е смял с мен, аз може да ми се скина. Ама Heaven Bull се измисли, той си сам. Да. Той се измисли. И ще идем по някаква много хора. Ще намерим много неща да То вас. също покажи го е там, е. Там. Да, е там. Резервава, да увелича малко. Да, е там. За дървото. Се вижда. Почти сме стигнали. Има вече път малко. Не връщане, ако искате, може пак да снимам. Да, втори епизод. Или втора част. Да, втора част. И той нали има интернет, тук може да качим. Може да направим към 4-5 части, защото няма и какво да правим. Скучно ни сега. Сега колко часа? Часа ли? Чакай. Не може. 3:20. Ого, 3:20, много време има. Сърва БГ са върни. И той има работа, ама той към 4 нещо, нали? Да.
Няма ги. Няма? Няма, да, няма ги. Ще трябваше там коли да има. Няколко коли там трябваше да има. Да. Ще ви покажем ни само с... Там да няма кучета те оглеждаме. Много от кучета да не гледам тях. Да. Тогава с телефона ще му изгасим. Нали? Да. Ако и кучета да паднат и там ще имам гриб, как нагонят, как викаме. А възява ми, който има сняг, трудно. Ще ми правим топки, убиваме ги. Още малко ще завиваме. Ако завалим много сняг, може някъде да съберем с вас и да направим... хора, с няколко с ръбеги, с коде. Да почнем един клип, видео. Да. И утре може да отидем на едно място, където има скокчета с сняг. Ей, че не си... Я гумата ми е гръмнала, ама чака да го извадя колелото, да видите, щях да направя такова скокчета. Да, щях да направим скокчета от сняг. Аз да направим някакви писти там, аз да се засилам, да скачам. Да. И той да снима. Още малко, ще занимаме още малко. Да. Ако натрупа много сняг... Да, няма ги ужите. Там някой, като съри от БГ, снимахме заедно. То нямаше, там имаше някакви много коли. Оха! Каква яка птица. Терена. И почти наближаваме. Ето тогава там да се влиза пак. Побили се. Ето го е там, ще навелича малко. Ето го е там. Да. Давай, Ще ми чуват някакви хайки там пак. чуват се кучета. Много. Не знаем дали ще нападнат. Няма на връщите ни, няма да нападнат. Те трябва да са вързани. Това не е стрем, няма такова. Да, лучи няма. Няма ниска. Опа. Те мъгла какво е там. Не мислихме, че лъжите идват, те са чували от някаква кола, нали? Ако дойдат, какво ще правим? Скрим някъде, с скрим ще пазим пипа. Как избягаме, пускаме пипа, готово. Няма да познават, те яко ме познават. Няма Юрова. Те ме познават. Другата седмица си изкарам скейтборда. Да. И ще правим трикове с него. Да. В снега може да се целим, да се спускаме, ако Има навали повече. Тук имаме много горе, пак имаме горе, те са спускани. С сърве мислехме да вземем ни приятели, ама не знаем къде да намираме сега. Още малко наближава много вина и можем да си купим сега. Ама с това скучни идеи дала, аз забравих клипа да кача, който аз направих с него. Да, мислим да оградим. Направим едно слънце. Да, слънце от пиратки и посредата да сложим една бомба. Да, от някаква. И ракети да ги запалим. Може една лимонка. Лимонката, хубава гармитя. Да. Ето го завоя тук наближаме. Ето го завоя там. Да. Още малко. Ще наближа. Колко минути клипа? 8. Ще имам... Докато стим, то ще стане 10 или колко там минути. Да. Сега, ако има кучета, направо газ се връщаме. Или някъде да се скривам, кучетата избягат. Гав, тук някаква. Тук. Да. Тук в нивата, покажи тук. Да, нивата. Нашата е дълга нива. На трактористите. И е много студено, хора. На минус... сега още не студено. На минус 1 градус е. Минус 1 градус. Аз да зигам гората вече. Внимай. Марка. Аз още няма да се видим. Чакай. Да връщаме. Направих работата. Да, имах малко работа. Да видим едно нещо. Мели беше куче или джидва. Да. Почна снега да наследва в снега. Тук нататък като тръгваш му е летището. Да. Или бустаните. Тук някъде на близко са бустаните. Нали? Да. Всяка е със сняг.
Сега дошли 8 минути типа. 10 вече. Там ще стигнем, имаме време. Да. Клипът е дълъг, ако трябва на час, ще го разделим. Ето, следи. Давай, кола е бил. Някой бил тук. Обувки. Да, някой обувки има. И те са много големи. И на кучетата е, виж, как на кучетата. Да, и на кучета. Носили са тук кучета. Казва, носили кучета. После може да минем от другия път, кой ще ни остави до парка. Ние, нали казах, ние ще снимаме още един клип. Там игра може да е. Да. На коя игра може? Не знам. На хитбол или на коя? Ще видим. Мислим да е някоя игра. Момента, и аз да участвам там. Не играя аз. Да. Ето, това се вижда сега, по-хубаво. Да, е. По-добре наближихме. Още няколко минутки си там. Тук има и малки следи. От кучетата. Деца. И от деца има. Ние кучета... давай, следи на малко. Кой по тук е? Някакво дете.